Здравейте, любители на модата! Готови ли сте за поредната модна история, посветена на законодателите в ефира на Code Fashion TV? Когато си мислите за най-големите визионери и дизайнери в света, най-вероятно си представяте мъже с посребрели коси, с френски или италиански акцент. Със сигурност, през мислите ви преминават деликатни, поетични, ексцентрични и ярки образи и най-вероятно съзнанието ви изхвърля образа на американец от Тексас. Факт е обаче, че един от най-влиятелните дизайнери на съвремието ни, мъжът, който успя да изведе Гучи от фалит до компания, до империя, оценена на милиарди долари, е роден именно в Тексас, Америка. Да, в Discovering Fashion, в ефира на Code Fashion TV, е време вече да разкажем историята на Том Форд. Как момчето израснало сред монохромните пейзажи на Ню мексико успя да се превърне в един от най-влиятелните и дизайнери, е време да разберем сега. Том Форд е роден на 27 август 1961 година в семейство на брокери в Остин, Тексас. Очевидно, страстта на малкият Том към дрехите и модата се е зародила в ранно детство. Той смята майка си и баба си по майчина линия за въплъщение на идеалния стил. Това не му пречи обаче да коментира обувките им или прическата им, ако не му харесват, например или да размества по свой вкус мебелите в семейната къща. Форд описва стремежа си към съвършенство още от дете като болест, над която цял живот работи, за да се научи да я контролира. На 17 години бъдещият моден дизайнер отива в Нью-Йорк, за да получи образование. В началото на 90-те Том Форд се мести в Италия, където инициира съвместно сътрудничество с модна къща Гучи, като креативен директор на марката. В рамките на 6 месеца той се утвърждава на поста като поема последователно женската и мъжката линии. През 1992 година Форд става директор на дизайна и управлява отделите за конфекция, обувки и аксесуари, аромати, имидж и реклама. Дисциплинираният работохолик и перфекционист работи средно по 18 часа в офиса. До 1999 година Форд извежда почти фалиралата компания до оценка от над 4 милиарда долара. През 99-та Гучи придобива и в Сен Лоран и назначава Форд за креативен директор. Точно както Маурицио Гучи в началото на партньорството им презира Форд, Сен Лоран също не харесва младия американец, заявявайки публично горкият човек. Прави каквото може. Въпреки враждебните отношения и недоволството на Сен Лоран, Форд печели множество награди за своите дизайни по време на мандата си във френската модна къща. И именно на Том до голяма степен дължи масовата популярност на бранда. Осъзнавайки потенциал на своя приятел, след като вижда огромните му успехи за кратко време в Гучи, Доменико де Соле насърчава Форд да отвори собствена линия. През 2006-та това става реалност. Линията е основно фокусирана върху мъжко облекло, парфюми, очила и аксесуари. Форд назначава Доменико де Соле за председател на компанията, за да може самият той да се съсредоточи само върху дизайна. Том Форд е известен не само като изключителен дизайнер, включително на костюми за големия екран, но и като невероятен режисьор. През 2008 излиза първият му дебютен филм, Сингълмен, с участието на Колин Форт и Джулиан Мур. А през 2016, под прикритието на нощта, за който Форд получи голямата награда на журито на филмовия фестивал във Венеция. Кралят на елегантния нощен блясък. И високо октанова сексуалност. Артист, режисьор, стилист, перфекционист, работохолик. Какво още е Том Форд? На този въпрос днес ще се опитаме да отговорим с Антоно Зунов. Не по-малко мултифункционален. Млад, но изключително успешен дизайнер, стилист, арт директор на Code Fashion TV, носител на златна игла. Какво още? И носител на награда на Code Fashion на също така. Uh, радвам се, че съм при теб в студиото на Discovering Fashion и че ще говорим точно за Томфорд. Изключителен е Том Форд и аз намирам много асоциации между uh, теб и него. Uh, така че смятам, че ще разкажем една много интересна, uh, чувствена модна история. Томфорд казва, че за него модата е огледал на обществото ни. Къде Културно се намираме и на къде отиваме? За теб модата какво е? Нека да почнем с този въпрос. Ми за мен модата е едно от най-важните неща. Защото реално погледнато, модата е навсякъде. Ние не ходим голи, не ходим боси, ходим облечени и това, което носиме, се диктува от модата. Смело мога да кажа, че за мен модният бизнес е една от най-големите индустрии в световен мащаб. Защото в крайна сметка тя определя и много течения в модата. То дали било в модата като дрехи или модата в, в интериорния, интериорния дизайн, дизайн, архитектурата, всичко дизайна е Дизайна вдъхнов... на коли, ако точно, щеш, всичко, на мебели. Всичко е вдъхновено от модата. От точно къде се намираме културно. Точно така. И... Ти кога се запали по модата? От дете. Като Аз от... Том Форд. Да, с Том Форд историята ни е доста, доста сходна, защото аз от много малък съм казал на майка ми «Мамо, някой ден искам да обличам света». И а, в това време помна, че имаше едно предаване от «Игла до конец» на Любомир Стойков, което аз само като му чуех музиката, това беше единственото нещо, което а, ме окротяваше да си седа на газа, защото аз бях едно много диво дете. И съответно, винаги много ми е харесвало да гледам списания, да гледам дрехи, модели. Това нещо винаги ме е карало да се чувствам много добре. И това е била моята цел за напред в годините. Това преследвах. А кога забеляза Том Форд в цялото това преследване? Не мога да кажа кога го забелязах по простата причина, че аз винаги съм се интересувал от дизайнерите. Аз ги наричам основоположниците на модата. Това са наистина дизайнерите. Хората, които са измислили стилове, наложили са ги и благодарение на тях цялата индустрия в момента работи. Благодарение на тях и ние в момента работим. Защото те са били гениални в това, което правят. Някой от тях, много от тях, да. Като Том Форд. Абсолютно. А, гениален в а, също стилистичните кодове, ДНК-то, което създава. А, кои са ти любимите? Любимите. Можеш ли да ги интерпретираш ами... в своите колекции? Любимите дизайнери са ми няколко. Това не, не, не са... говоря за ДНК-то на Том Форд, за неговите кодове. ДН... ДНК-то на Том Форд за мен, е, а, честно казано, е кадифето. Това е. Да, затова се опитах да Това е. Нещото. А... Съжалявам, че го наричам нещото, но то по това време е било една от живелица. Във времето, в което Том Форд започва да работи, тогава е навлизал има. било е много модерно той да се използва. Още са се учили как да работят с него. Но той въпреки всичко е заложил на нещо много древно, старо, а това е Кадифето. Той го е заложил в една от първите си колекции, която е била за Модно къще, Гучи Тогава. И той е продължил съответно, да го използва във всяка една колекция по един или по друг начин. То остава като пътеводна светлина за него и всъщност тази колекция за Гучи, която той прави, color blocking с кадифе и памук ризи, нали, в едни същи, да, зелено или да, синьо, но по-тъмно в долната част, по-светло в горната, color blocking на тези два цвята, страхотна. От, ти можеш и днес да бъдеш модерен, елегантен, облечен по този начин то модата се върти. Това, което е било модерно тогава, това е модерно и сега. Ако отворим една кройка на списание Борда, може да видим това, което те са правили тогава. И то е модерно и в момента. Хубавото е, че Том е дизайнер, който много умело борави с материите, с платовете. Имало едно върховно цветоусещане. Той винаги знае как да комбинира цветовете правилно. Не да има Конфронтация в а, линията на самата дреха и цвета, ами те са една хармония. И се забелязва това в Томфорд. Вече Томфорд, неговата марка, която си изцяло негова, всичко е по неговия образ и подобие. Всяка да. една негова колекция в момента, която може да видим от момента на създаването, 2004, до днешна дата, ние можем да усетиме настроението на дизайнера в нея. Докато при Гучи е нещо по-различно. Това е една економическа империя, която не е... И той трябва да се съобразява все пак и с ДНК-то на съответно модната къща, но изключително добре го интерпретира. А, дава и своя привкус там и на мен изключително много ми харесва. А, говорейки за... А, той започва с мъжката линия всъщност в Гучи. Можем ли да характеризираме как изглежда мъжът Том Форд? Кои са неговите особености? Мъжът Том Форд е винаги Облечен в безупречна линия. Защото аз дрехата, нали, не обичам да казвам има вталяване или няма вталяване. Аз говоря за линия, защото в дизайна се борави с линии и с криви. Затова Том форт е безупречната линия. По-големите рамене, По-големите рамене, за който... защото обрано. той изповядва точно, как да кажа, един от законите в изкуството. В изобразителното изкуство, когато се изобразява мъжа, той трябва да бъде с по-широки рамене, надолу да се стеснява, ханша Хубава да се тази. разширява, съответно краката от разширяване да минават към стесняване. Това е перфектната линия в изобразителното изкуство. Той я олицетворява в своите модели. Той прави едни хубави сака, които имат красива линия, подчертава, подчертават мъжествеността дават един, как да кажа, една сила и една емоция, когато носиш негова дреха и негов костюм. Съката на Тонфорд с петте копчета вместо четири да. а, на ръкава, това е отличителна особеност, като последният илик до маншета е по-голям, както и един илик тук на ревера. Отличителна е неговия особеност, подпис. неговия подпис. <към> страхотните сака също в гардероба на един мъж Томфорд, Какво още можем да открием? Хубавия бомбър, а, кожения... Кожения бомбер и сега, нали, като каза да открием още нещо в, в, в гардероба на един мъж, а и не само в гардероба на един мъж, и в гардероба на една жена, това са неговите аромати. Безупречният, дълко... безупречния, дънки също, той казва, едни хубави да. тъмни дънки. И бялата риза, това... без гънка, чисто бяла, приказна. Даже той казва, не една, вие трябва да имате 15 това, бях Това, което той е казвал в много свои... Е... Как... Интервюта за различни модни издания, е, че няма по-красиво нещо от хубавата бяла риза, съчетана, нали, с хубав, прав изчистен панталон. Точно. Може би бялата риза му е дошла като девиз докато е работил за Ивсен Оран, защото той е имал нали, една такава мисъл, която я е изследвал за напред в годините си, когато е творил, но той наистина се характеризира като един класик. Той е пресъздал класиката по още един Хубави хубав класически очила също. Аксесуари, хубави обувки с връзки. Абсолютно, както и ароматите. И ароматите. Имаш ли си любим? Имам любим. Орхид Той е дамски, но на мен много ми харесва. Има една дълбочина. Този аромат е вдъхновен от, от изтока. На мен той ми е, изтока ми е нещо любимо за мен. Тази култура е доста вдъхновяваща. Аз даже една от първите колекции, които направих се казваше Сияние от изтока. Бях се инспирирал от блясъка на пустинята, от красотата и този парфюм ме препраща точно натаму. Казваш женски, да, но за Ермес примерно легендарната бюти къща Всъщност първият аромат който те, който те създават, той е унисекс. И те смятат че парфюма е унисекс. Няма мъжки, женски. После вече да създават и много най-различни, да. Така е, но ароматите, от които се създават парфюмите, там няма мъжко, женско. Да. Там има природни аромати, които нали като се съчетаят, става нещо много хубаво. Казахме как изглежда мъжа Таомфорд, а жената, кои са характерните особености на жената Таомфорд. Характерните особености при жената са а, секси. Точно така. Той винаги а, се старае жената Томфорд да изглежда секси, стилно, но и да бъде елегантна. Пак той работи с много класически кройки, които ги пречупва по различни начини, така че всяка една жена да може да носи Томфорд. Това е бил и един от девизите му в годините че всеки може да носи Томфорд. Защото а, той по много умел начин успя да съчетае една линия, но да я съчетае и с обувката, с хубавата връхна дреха. Затова той е един от малкото дизайнери, който успява да разработи колекция, която да си комуникира. Да не бъде в разрез нали, с идеята. Защото при много дизайнери сме виждали, дали световни, дали тук български, дали други. Започва примерно една колекция по един начин, ама тя отива тотално вече в друга посока към края. Нали, аз на това му казвам едно творческо безсилие, докато при него то не съществува. Стил и високо октанова сексуалност. Бела Хадит в една сребриста рокля с леки прорези и а, а панделки приказна. А, говоряки си за тая рокля, която е емблема за мен на Том Форд, други продукти емблеми или реклами емблеми? За мен е цялото му творчество емблема. Не мога да се огранича в една реклама, защото аз Казвам съм... и задавам този въпрос, защото веднага ми, веднага в мислите ми излиза Ким Кардашиан с ретро бело Гучи. Не знам дали се сещаш. Голямата дупа на Ким и тънките едни презрамчици на белото й. Аз с G, а... Или пък рекламата на Марио Тастино, която не остава нищо на въображението. За мен това са едни негови емблематични неща, но в новата ера. Аз гледам малко по-назад. За мен е вдъхновението от всеки един дизайнер е във времето, в което той е прохождал. Той е започнал да твори. А, затова, а, мои, как да кажа, гурута в модата не са само Том Форд, ами е Кокоша Нео, Карл не Агерфелд. Джани да, Версаче, тука. както са тук на да. тези картини, а, Вивиан Оестут. А, Аз, това, което харесваме, това, което е било преди. Не тази комерциализация, която виждаме в момента. Защото, а, когато той работи наистина с истинските модели, за онова време, моделите, отговарящи на мерки, моделите, като примерно на Алинда Евангелист, wow. като Ноуми Кембъл, като... Мога да давам много примери. Той е работил с всичките тях и е имал едни уникални кампании, които наистина мен те ме завладяват. Защото обичам точно този дух на иноваторството. Защото сега това, което виждаме е духа на рутината. Но той все още носи духа на това, което го е накарало да проходи като Той дизайнер. Той има рутина, изключително много опит, но и много драйв, много хъс. Колко важен е драйва и хъса за един дизайнер? 16 колекции на година. Как се прави това? Ами това е... Аз за това казвам, че тези дизайнери, те са гении. Защото само един гений може да създаде 16 колекции. Защото колекциите на големите къщи, те са с по 40, 50, 60 модела в една колекция. Това е много. Това можем да го кажем на хората, че са над 1500 артикула. Това е много. Ти също Но... като млад дизайнер пускаш доста колекции, включително и а, такива специални, създадени за, а, за особени брандове, като например един DHL създаде уникална колекция. Трудно е. Честно казано е трудно. За мен е, а, нали, ако го няма този драйв, нещата от живота, които да ме мотивират, няма да успея да направя и това, което съм постигнал като колекции в момента. А, наистина трудно е, но не е нещо непостижимо, защото за да бъдеш дизайнер, ти се раждаш с тази идея, преследваш я и това нещо теб те учи какъв да бъдеш. Защото, ако се загледаш назад в историята, повечето никога не са учили моден дизайн. Точно така. Те са, те са се родили с това. С усета. Аз за това казвам, че за да си дизайнер не е нужно да минеш хиляди творчески класове, да завършиш висше образование и така нататък, за да го носиш в себе си. Или го имаш, или го нямаш. И това е нещото, което, и това е нещото, което него го е... А Вижу Него напред. го е мотивирало, мотивирало и му е давало този драйв. Интересно ми е какво го е мотивирало след като напуска Гучи. Той смята, че този период му е най-трудния, най сложния Именно а, след а, напускането на Гучи, той започва да търси себе си. Кой съм аз? Задава си такива въпроси. За какво съм тук? Задавал ли си ти, ти някога такива въпроси? Тогава прави режисьорския си дебют. Ми. Задавал съм си, да. Задавам си го този въпрос непрестанно, защото човек винаги трябва да си задава този въпрос, за да не загуби себе си. Аз си го задавам по простата причина, че когато си отговоря, успявам да намеря посоката, по която да поема и да забравям пътя, по който съм тръгнал и който съм извървял. Може би <coughs> това нещо, което него го е закрепило, след като е напуснал Гучи, е било точно това той може би си е задал въпроса кой съм аз и си отговори след това аз съм Том Форд. И Реално, да правил остър завой. Ти правил ли си такива остри завой в кариерата си? За момента в живота си не съм правил остър завой. Ако нали, може да се каже, че остър завой е да променя изцяло посоката си на творчество от едни ежедневни спортни облекла, да премина в момента, в който започвам да правя бизнес линия, малко по-друг тип мода, това може би е първи остър завой в моята работа, но смятам, че е успешен завой лично за себе си. За другите хора не знам. Но, честно казано, трудностите, които срещнах по пътя, докога, по пътя за създаването на тези дрехи, беше труден. И тук идва момента, в който малко ще се отклона от разговора ни, но хората, които носиме духа на модата и живееме благодарение на нея, може да усетим колко е трудно, но след това успеха колко е сладък. Защото модата не е просто да отидеш в един магазин за платове, да изтеглиш няколко снимки от интернет и да отидеш при една шивачка и хоп, ти си дизайнер. Не, това не е дизайнер. Това е чиста проба грешка. Копи-пейст. Да. Как се справиш със стреса? Защото го има при дизайнерите, при хората на изкуството. Том Форд, например, взима вана. До, не. Докато пия кафето си по няколко пъти, и ако е в, а, с много стрес през деня, може и до 15 вани на, на, на ден да взима. Ами. Ти имаше свой ритуал. Това за мен е, <сíns> <сíns> не е ритуал е за, <сíns> <сíns> за, за спасяване с стреса. Моето спасение от стреса е да рисувам. Аз, когато съм под стрес, тогава успявам да създам най-хубавите си дрехи. А, защото за себе си съм открил, когато имам трудности, тогава може би мисля по по-различен начин и тогава виждам нещата по по-друг начин. Докато да си взема вана, най-много да се отдава Пепе. Тогава не го прави. Продължавай да твориш, да рисуваш, да, да се вдъхновяваш, защото ние пък харесваме резултатите на твоето творчество. Една мисъл за моето следващ накрая? Мисълта за модата, която ще кажа е, че трябва да я усещаме, за да я носим правилно. И за да си завършат напълно гостуването при теб, искам да благодаря както на теб, така на колегите, които са в апаратната, така да благодаря и на Мария, която ми е една кръсница, орисница на марката и на всички хора, които повярваха в мен и носят моята марка. Пожелавам ти много успехи и благодаря за този приятелски и топъл край на поредния епизод на Discovering Fashion в ефира на Code Fashion TV.